Майко, почти съм мъртъв. Здравейте хора, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Speedrun в кавички. С мода, който на всеки 60 секунди се превръщаме в различно създание. Предният път буквално се измъчих да изкопая онези диаманти и през цялото време правех всичко друго, но не и да взема диамантите и постоянно умирах. Поради факта, че е адски трудно с този мод да се оцелява. Разбира се, ако искате още на него, не забравяйте да счупите лайк бутона, както миналия път ми изчупи играта главата. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да ви напомня, че на 1 юни съм на живо за първи път за юни месец. По-скоро това ще бъде първия стрим за 1 юни. Аз как го казах, че все едно до сега не съм стримвал. И така, днес нашият така дружелюбен приятел Монстра ще играе гадната роля и ще ми казва създанията, с които да бъда, като последният път завърших с ето това тук. И едва напред. Постоме мога да ти кажа, че това, което въртнах току-що, мисля, че е лошо. Слушам. Номер 13. А, не. Магаре. Те са се разменили номерата отново. Не. Някой от номерата се разменили. Ама гласа ми е брутално счупен. И едвам говоря. Така. Трябва да си направя крафтинг тебе и да си го мъкна с мен. Стой малко. Айде вихаре! Чупи бързо това дърво. Дай. О! Ти вихър, това е магаре. Нищо. Това е преди да стане вихър. И трябва да си направя за 1195 път нова брадва. Мале, аз имам чувство, че тази поредица ще стане дързост и красота. Ако не знаете кой е този сериал, това мисля, че е най-дългият сериал в историята. Така че, да. Бъдете доволни. Ще бъде доста дълго. Ай, чай, сега трябва да си взема обаче камък. Няма на 46. Скелетън. Вода! Мамоу! Мамоу! И сега ще киснем във водата. Да. А, топла. По-скоро не топла, студена вана. Монстре, това сме ние след 120 години, така изсъхнали някъде. Заровени надълбоко. Така. Това се смяна на 53. А, най-накрая. Това въбрази вода. Брат. Не мога да повярвам. Не ми харесва как започваме. То никога не ти харесва, пък. Винаги завършиха по-лошо от началото. Така, че още един камък ми трябва. Чакай. Също трябва да си направи меч. Помоли си да ядеш нещо, като си такова странно чудовище. Чакай малко. Това нещо няма супер сила. Чакай, че така. Има супер сила, мрази водата. Да, каква невероятна супер сила. Добре. Малко като теб. Ами аз я обичам, въпросът е, че ме е страх да не се удавя. Абе, това създание поне е бързо, гледай как тича. Може да те попитам каква ти е целта в момента, защото си няма. Чакай, целта ми е да намеря пустиня, защото знам, че в пустините има супер много неща. Като спауна... Общо взето търсиш село и време за смяна на 43. Ох, мане, за малко риба! Човек! Сигурен ли си, че не беше рибата правил? Да, сигурен съм. Моля ти се, не дей. Не искам риба. А така, моите врагове, кравите! Хората ви обичат повече от мен, ей! Вас само ви пипат отдолу за онова. Вас само ви пипат отдолу. Виж какво намерих? Равин. Моля те, бях ли той равин? Аз бях ли той? Това си не представя, това мяза на банан. Има ли други овце? Трябва ми вълна. Трябва да е мрачно. И е тъмно вече вън. Монстър за певец. Чувам Ендърмен. Време за смяна. Смяна на 54. Трейдър Лама. Тук няма нищо обаче. Освен айрон. Нека си го взема. Трябва да си направя един фул айрон сет и да се знае, че поне трудно ще умра. Са, нямам дърво, нали ще гора пръчка. Повечето пъти си Ендър. Ей, това много лесно гори, бе, човек. Чай, сложиме това. Кирчок. Ето и... Отката кирка, да беше сложил тази лекция и изпъртя камера. Мале, не.
Трябва ми дърво. Това няма стигна. Тук няма ли има въглени, бе, човек? Въсе гатенка. За какво е време? За смяна! Или за рекламите! И двете. Така. Панда. Аз съм кунг-фу панда. О, е, е. И съм дебел. А че няма да върху мъж. За номера на следващото. О, не, това не ми харесва. Така, още едно айранче. Не, всъщност, повече ми трябва. Съветвам те да не стоиш тук. Защо? Имам вода около себе си. Няма какво друго да ми... Дали по водата е проблем? Не знам, аз не мисля, че има някакъв проблем за каквото и да било. В момента съм доста подходящи условия. След малко ще разбереш. Така, 6. Смяна на 12. Дофин, бате. Сега те накара да се удалечиш от водата. А, не мога да скоча. Аре, бе! Абе, ти малък проклет делфин. Така. Гайса. Най-опнатия делфин. Сега ще му направим броня. То, я видим как ще изглежда. Боц, никак. Не се вижда. Окей. Си направя делфинариум. Ей, хубаво ме сети, трябва си да ковам. Да взема айрон и да си взема вода. Мале, добре, че ме сети, човек. Мяна на едно. А, на едно. Илюзионист. Добре. А, някъде желязо да виждаш. Желязо, братко. Ето желязо. Тебе. Пясък, защо имам пясък в мен. Така. О, не, чум скелетън. Бе, тези двете ще стигнат май, не? А, да, ще стигнат тия медок мене. Така. Ти видя какво мърш. Слагаме. Аз 300 имам. Окей, супер. Да, ще трябва да покупая малко, докато чакам това, за да си взема камък и да се махна тука. Нямаш ли да търсиш в пустиня село? Да, стой. Трябва да си направи железна кирка обаче. Чай да събера камък и да се умитам от тук. Другото сега е доста подходящо време да търси ендърмени. Ама по-добре да си направя фул броня, защото миналия път извадих късмет със създанията, които ми се паднаха да ги убия. Бях време за смяна номер 12. Пак ли бе? Е, брат, какво става днеска? Играта не иска да се махаш. Да, определено. Кофа. Да, приятел, аз кофа. Знаеш какво? Гледай са. Играта всъщност може би ми помага в момента. Гледаш ли? Така, взимам това. Взимам това и сега като един истински реален делфин. Ама то абсолютно никаква разлика няма дали ще си с делфин или с гош. По принцип, да. Да. Е, може ли да се навреш тази дупка, примерно? Мога да се замърда. Е, перфект. И да си взема водата и да си я пусна. Тук. И всъщност сега ще изчакам просто да се трансформирам в нещо и си тръгвам. И ще ям сурова пържола. Като ям падам! Ще ме изкъпи водата да не беше стигнал до дови да си беше самоубил. Между другото, говоряки за самоубийство, смяна на 16. Не! Батко, не! Прелети, лети, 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 лети! Не, му... Не, тая га няма да превъртиш никога, съжалявам. Брат! Искам да ми се падне Ender Dragon, като се бия с Ender Dragon, а не сега. А тук има под водата такова. Я гледай, от уния светещите. Ама най-вероятно... А! Ето! Ето портал! Портал! Камада! Чай да си запиша координатите. Добре. Това само трябва да го издълбая. Да знаеш. Да няма вода. По-скоро като съм риба. Смяна 23. Смяна на въздуха. Не, ми пука. Не. А, Guardian! Идеално, тия май неща се пазват от гардиани. Я. Ще те претрака някакъв друг. Какво е това? Чест! Късметлийско такова. Чест. Не ми трябва чест. Мале, какъв късмет извадих. Така. Как да изляза сега от тук? Има някакво течение гадно. Въдица, сериозно ли? Плаващо зомби. Да, ама въдица с късмет. Така, тук видях, че има село. Това е супер. Мале, как се вижда отдолу под водата? Ужас. Това
Добре. А ти моли да ги рупам, бе? Ми явно можеш, не ли? Не, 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 да ги ям като храна. Къде от те изпумаха? Не мисля, че гардианите ядат нещо. Да можех да ям поне риби. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Пастърма. Ням-ням-ням-ням-ням. Обихля. Да, мисля, че гардиана не се казва случайно гардиан. Той не яде, той пази. Мали чай, че ще ми гръмне компютъра. Смяна на номер 18 сега. 18. Идеално. Ще ме шиба! Ще ме шиба! Не, няма да ме шиба май. Добре, отивам си към селото. Аз май съм отил лошите. Бързо, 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 бързо. И си лош, намерих ма. Портал към Недъра. Това е добре. За там задължително вода. Пустиня! Супер! Така. Сега ще взема легло. И вече няма да правя онази грешка, която прави добре. И сега, ако си в пустинята, една рибка ти се падне и умре на сухо. Не, не, аз ще взема вода. Ето тук, виж, има вода. Това да носи картоф. Картофи ли са? И няма Моркови. Желязо. Как ще вземеш вода без желязо? Сега ще вземем. О, малък селянин, бебе! Ще тъшива ми бебето, отвори ми бе! Убий го бе. Той искаше да ми такова. Добре, нека да се сложим спаун поинт. Чо не си остави в къщата? Откъде я знам? Тук има още легло. О, тия ще ми трябва за... Няма на 4-2. Първиш. Не, не! Вода, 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 къде беше ме? Не мога да скоча! Брат! Не мога бе! Кво става? Добре. Ще имам такова. Виж бе, тя се удря! Аз в момента не го пипам. Васе, време е за смяна. Време е за смяна на 59. 59, виндикатор, бил съм. Опа, как се е паднал на тази бройка виндикатора? Да, сменят се. О, тук имам много храна, гледай какво става. Още едно бебе! Брат, тя тука май не знаят какво са предпазни средства. Много бебета в това село. Още едно легло, взимам си го. Сега им убива по къщнината, човек. Още едно легло. Аз съм крадец. Някой се налива. Ей, викам, то прави някакви полша. Няма им това. Не се установиш в това село временно. Защото изглежда доста развито. Нищо не, с нищо не ми помага това. То! Аз затова търся село! Ето, най-накрая! Ядене! Емералд! Ябълки! Супер! Така. Най-после. Нещо хубаво за ръфане. Ръф. Пчела яде ябълка. Много интересно. Не, ябълка. А, още по-зле. Я на 36. Не смей! Не смей! Бах ти! Смяна на 64. 8, 9. О, добре! Така, от тук има още хляб. Чакай. Сега ще си направя ядене за 15 епизода напред, брат. Не, не, нали го знаеш това? Хляб да има за децата, аз мога и да паржоли. Айде, смяна на 25. О, не. Монстре! Монстре! Спокойно дишаш. Аз дишам, но не виждам вода. Имаш достатъчно кислород, за да стигнеш. За жалост. Няма... Брат, защо е? Защо си го... Фу, майко. Искам не, да искам да питам, защо ми се падат риби? Брат, писна ми! Това е рибен епизод! Не забравяй. Ай, превидя ми се, че има вода! Той има. Ама... Малко да ми ще ти вкараш. Няма. Плак! Така. Чай поне да отида в океана, мога да намеря нещо. Ай, виж каква е тлъста, бе, не мога да излезе през една дупка. Ииии, гледай какво става пред мен? Кислорода е наобратно, като си риба. Пак, абе, какво става, бе? Ти си размествай. Не знам. Странно. Нищо. Е, там виждам нещо. Ама не, не, пустинята искам повече нея. Сега, кажи ми, че ще ме шиба докато съм ком. Шибат ме! Не, чочко, аз съм добър чочко! Ставете ме, бе! Между другото, в пустинята има супер много мобове, което е проблем по принцип. Беги, чочко, беги! Включи двойната турбина! Давай, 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 давай! Смяна, смяна 3, номер 3, смяна номер 3. Ама... 3 пчела! Смяна номер... Мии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 ii значи вентикатора се мести всеки път, като го изберем, а пчелата си стои на 3. Ей, това е малко такова обаче.
Няма нищо тука. Можеш сега, докато си в чувата, да разгледаш супер бързо пустинята. Да, знам. И това е. Няма. Няма нищо. Тук има равин обаче. Нямаш какво да правиш в него. Чакай. Чакай, мога да намеря диаманти нещо евентуално. Няма да диаманти на това нещо. Мога да намеря майншафт, което ще бъде златно по принцип. Добре, чай да не се задържа много, че сега ще ми се махне и ще се наложи да падна. Така. Ей, там има такова! Село! Уля. Това не е ли същото? Не, не е същото. Виж какво е? О, това е, а, някакво... А, това о, не е село. А, също се село. Така. Тук няма нищо. Легло отново. Кажи ми, че ще ме ударят и докато съм безобидна пчеличка. Да, ще ме ударят! Знаеш ли какво не е безобидно обаче? Номер 31. Бия камбаната! Серани, помогнете ми! Искат да ме убият! Серани не иска да говори с кончето. Това мяза на ананас. Я! Ей, събуди го той! Съжалявам! Я, конюшна! Уу, идвам да те хоря! Гледай са, сега ще направя малко конче, ли... стой! Сега ще направя малко конче, къстос! Магаре, защо я с абсолютно до сушите размери като кон? Мутирало магаре, лате. Номер 30. Аз съм 31, нали? Кво е това? 31 ли бях? Магма купче съм. 31 беше, да. Така. Не, но сърце съм! Отворете ми! Как пооткрих точно това с... Компас! Компаса до кво водеше? До кошно, да да знам. А, до леглото! Еее, май! Не, той се мисли. До леглото, до последния ти спам бориш. Хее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 ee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 e
право да кампиш. Стой, това какво е? Интересно. Само пиш пауза може. Ако някога през живота си вземеш да стигнеш до Ендър Дракона и ти се сменим на някаква рибка, брат и талан, защото не това ще ми е много интересно. Това ще е най-бързо. Говорейки за рибка и ваншотване с 60. А, Векс. Това е духче? Май? Не, пейчка. Да. Мога ли да правиш? Сърта пейчка ще падне хората. Мога да върчиш. То няма лице. Та е мъртва фея. О, о, Ендър портал. Работаш ли е? А, Ендър, недър портал. Чакай. Добре, по-хубави координати. Знаеш какво? Си сложи едно легло да телепорта да ми е до него. Така, аз чест, даже и ще чест. През П. Има чест. Знам, видях. Така. Тинята си отвори и получи наградата. Уууу, супер, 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 супер. Какво е това кълбо, лайно? Това е чарчър. Това мога да си стреля, май. Не трябва ми такова. Окей. Добре, знаеш какво? Аз тук мога да си слагам нещата. Това... не, всъщност... А, добре, господи, пейчка, време е за смяна на 40. 40. Пила, пилиджър. Какъв е то пилиджър? Кво е това нещо, бе, брат? Това е ония вестникария. О, златни блокчета. Ей, виж, тук има такова. Служи кава основно колавата и си вземи златото. Абе, мани го златото, на мене ми трябва диамантът на кирка, за да взема такова. Кажи го. Обсидиан! Без диаманта на кирка не мога да направя портала. Ими, значи следващия епизод или то накрая ще копаме. Ти ще копаш, аз ще гледам и ще си това искам да намеря равин, в който има диаманти директно някъде. Защото ако сляза в мината, в смисъл да си направя мина, това значи да се самоубият, че пак ще ми се падне една драгона. Да се познай кой номер ти се падне. Не знам. Следващия. Тук имам много храна, но аз в момента имам предостатъчно. Така че продължавам с експлорването. Когато полярна мечка се разхожда в пустинята, докъде стигна света? Очаквайте скоро в Африка, доставка на полярни мечки. Нарича се глобално затопляне. Да. Трап често. Искам да познаеш кой номер ти се падна. 69. Не, номер 3. Айде! Любимия номер. Пчеличката Майя. Супер. Какво това бе? Картографска маса. Добре. Хайде, моля ви се, не ме разочаровайте. Не ме разочаровайте. Не ме разочаровайте. Сте най-качествените серани тия пустинята. Даже и шапки си имат, бе, брей. Египтяни, само пирамиди още нямат. Да. Къде ви е ония Тутанкамон? Влизам през прозореца. О! Саркофага. Книги.
Както си, какво да ги пратя, както си, бе? Мога ли да ги жигна? Чай, че ако бях да жигне, как жигне, проблема, че той после ще намига. Точно, точно, аз тръгнам да цъкам ръди да му тествам магията. Толкова добре, че нямаше. Какво е това, бе? Какъв е тоя предмет? What? Щупиво, щупиво. Чакай, трябва с кирка, нямам кирка. Брат, какво е това, бе? Детелина. Абе, знаеш, че отдолу може да има нещо? Няма. 53. Ох. Ако имах такова... Опа, хвърлих си това, не дължи ме. Ако имах кирка, може да ги щупя, не знам дали дропват някакви неща. Я хора напишете долу в чата, какви са тия предмети. Аз си запазя координатите. А база с това мога да пия нещо, това ми е тайното умение, обаче не знам какво пия. Явно алкохол, долен алкохолик съм. След може би 20 минутно обикаране, не знам колко вече минахме, хора, намерих още едно село. И съм шукър бокс за първи път. И осъзнавам, че не мога да вляза. Смяна номер 4. Блейз, окей. Супер, падна ми се летящо, ама аз как му намерих па село. Малко ми е безполезно сега това. Така. Първото село ли е това вече, което отвържа цялата поредица? За епизода само. По принцип... Не, за епизода е третото. Защо не са направили диаманти да има шанс да се покажат и на повърхността? О, виж какво интересно село намерих, човек. Има го и тука горе в горната част. Това е супер, че се спал. Село. Да. Доста яко се спално. Точно ти е време да се смениш на 46. Интересно. Най-гадното малко създание. Я, такива с вода. Паднах в тях. Да. Leather cup. Не си, сложи си едно шипе. Аз имам. Златно. Ама, да. Брат, какво стара, бе? Стегаме бъгва. Не! Защо се мандръсаш като не знам какво, като някакъв плъх? Изкарах си акъла. Щото съм плъх, например. Това не е плъх. Чакай, че. Нямаш кръка. Ти си като някаква змия. Още емералди. Аз намерих толкова много емералди, че... Знаеш какво? Трябва да си намери вилиджър, който трейдва да си взема диаманти за емералдите. Тук е много... Монстре? Но... Щях да фърля боба. Аз ще кажа да хвърлиш по боба по 28. Айран голем! Е, това е. Сега не мога вляза никъде, нали? Дебел гъзо тлъсто създание от желязо. И сега тък му ще вляза и то ще стане време за смяна, нали? Точно. Хляб! Говоряки за смяна. 39. Пиглин. Престъмва се. Тази шар... О, аз съм с почти пълен инвентар, интересно. Абе, трябваше да си оставя глата там в... До нова. Апгрейд гир. А дори не знам как се използва човек, за първи път го виждам. Той не иска! Кости го човека да спи, бе. Той ще го убиш на всичкото отгоре. Иска да говорим. Мизерник. Ами хора, за жалост до тук се налага да приключим с епизода. Днес не успяхме да открием абсолютно нищо след както час никога. Игра. Както винаги, не, пардон. Не както винаги. Аз ти казвам, това трябва да го направим на лайв според мен, за да успеем да направим нещо. И да го направя няколко часа. И тогава да направя най-вероятно нещо като компилация. Че на мен, мен не е знам... По-добре да го направиш така като епизоди с едно стари Майнкрафт български поредици. Никой не го прави това вече. Виж как ми заклати главата. Това е вече от ужаси. Виждам, виждам. Хората, тук ще приключваме следващия епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате следващия възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сите всеки ден линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!